Аз съм Христо Димитров и заедно с вас и уникалните ми гости ще търсим истината за живота. Едно предаване без аутокю, без предварително подготвени въпроси и без предразсъдъци. Едно предаване, за което се подготвя в 50 години. Бог да ни е на помощ. Здравейте, скъпи приятели на предаване в търсене на истината по национална телевизия BG+. В нашето предаване ние сме търсили отговори на много въпроси. Опитвали сме се да разгадаем много тайни и сме научавали за това, че понякога в природата се съдържат неща, за които ние дори не подозираме. Говорили сме за тайната на охлювите, за невероятната сила, която има скрита в тях. Съвсем наскоро говорихме за силата на етеричните масла. Днес ще говорим за силата на едно друго растение, което не се среща по нашите географски ширини, обаче имам предвид в България, макар че някъде се и среща, но е много често срещано на нашата трапеза. За кое растение става въпрос и каква е неговата тайна, ще разберете след малко. Сега искам да приветствам с добре дошла нашата гостенка, консултанта Даниела Николова. Здравей, Даниела! Здравей, Христо! Благодаря много за поканата. Ти си гостувала вече веднъж в наша телевизия, но в друго предаване. Друго предаване. В бизнес предаването. Да. За мен е удоволствие. Защото да се видим отново. В някаква форма ти си се занимаваше с бизнес, нали? Но с какво е свързан твой бизнес? Ще разберем, иначе си от Русе. Русе, да. От Русе. Говориш ли мекичко като мене от Шумен? Да. Вече си го по... Няма си как го да го избегна напълно. А иначе какво си завършила? Какво е твоето образование? Менеджмент и маркетинг съм завършила. Отделно и ландшафтен дизайн също. Така че в днешно време практикувам също и психология. Практикувам всичко, което съм завършила. Занимавам се и с трите неща. Защото, добре, нека да кажем с какво се занимаваш. Ами, обичам да създавам градини, да се грижа за тях. Това е свързано с ландшафтния дизайн. Също така с менеджмент и маркетинг се занимавам, може би, от 30 години. Имам вече един доста добър опит. 30 години? Да. Добре. Работила съм за големи компании и в днешно време този опит, който добих в големите компании, го използвам за свой собствен бизнес. И като така трето направление работя също и като психолог. Занимавам се и с психотерапия. По-специално NLP терапия. Добре, нямаш ли голяма алтернативна загуба? Къде остава личното време, нали, време за пътувания, за забавление? Има ли такова или повече работа? Разбира се, добрият менеджер намира време за всичко. Въпрос на организация и също така на добри екипи, с които човек може да работи. Днеска много бързах и по-късно ще подаря моята книга «Теория за алтернативната загуба». Не съм ти е подготвил, но виждам, че ти ми носиш някакъв подарък. Да, нося. Това е най-новия продукт на компанията, с която работя, тъй като наскоро бяха проведени научни изследвания в италианска болница и беше установено, че продуктът е много добър за хора, които Да. 3 месеца бяха провеждани научни изследвания, регистрирани, научно описани за хора, които страдат от диабет, независимо каква форма и независимо на каква възраст. Този продукт е много благотворен, тъй като помага нивата на кръвната захар да бъдат регулирани. Какво представлява този продукт? Продуктът е създаден от маслинови листа и билката невен. Оказва се, че те работят много добре в синергия. 100% е натурален, не съдържа консерванти, не съдържа нищо изкуствено и може да го вземат всички от малки бебета до възрастни. Всеки може да го приема. Маслинови листа. Да. Ето аз... Това е невената. Невена е българска билка,
Но маслиновите листа, нали, аз затова казах в началото, че в България маслини няма, макар че надолу към Сандански там. В Южна България вече има. Да? В Южна България вече има. Но самия продукт какво представлява? Той е извлек ли е от самите листа? Продуктът е патентован. Кой го открил? Как точно е направен, не мога да обясня, тъй като продуктът е патентован. Да. Ливио Пезле, откривателят на този продукт, работил е върху своите научни изследвания над 12 години. Ливио Пезле е италианец и продукта се произвежда само в Италия, 100% италиански продукт, приготвен е от листата на маслината. Ние тук в България сме свикнали да говорим още от дълбока древност за дървеното масло, да. Зехтин, както си го наричаме в днешно време. Маслините също са на нашата трапеза, но се оказва, че всъщност в листата на маслината са най-големите ползи от това растение. Още на времето пророк Езекил казва и има там на брега на река Йордан едно дърво, чието плодове са храна и листата му са лекарство. Е, това не знаех, че Езекил го казва. Да. Най-малко ми е обягнало. Лекарство за какво? За над 70 възникнали вече заболявания. 70 заболявания в листата на маслината? Да. Оказва се, че листата съдържат над 260 полезни съставки. Няма да ги изборявам сега всичките. Много силни антиоксиданти и всъщност те помагат тялото да се изчисти и по този начин да регулира естествено своите метаболитни процеси. Това е начинът, по който маслината ни помага да си възвърнем нашето естествено здраве. Всичко е с много меко действие, много приятно. Месец след месец човек открива все по-големи ползи за здравето си. Добре, но от тези 70 заболявания, кажи, някои от най-често срещаните, да. Както диабета, примерно, защото те половината хора или с диабет, или са в преддиабетно състояние, или са застрашени от диабет, така. Някои други, които сега нашите зрители, като ни слушат и като кажат, о, аз това го имам, да потърсят вариант за лечение с тези продукти с маслината. Аз мога да споделя това, което имаме от нашия личен опит, макар и скромен. Разбира се. От 5 години съм се запознала с този продукт. От 5 години аз самата го пия, както и моето семейство. Оказва се, че най-добре действа на хора, които имат гастрит, язва, рефлукс. Също при мигрена, при проблеми с кръвоносната система, при аритмия на сърцето, хемороиди, при високо-ниско кръвно налягане, просто регулира нивата на кръвното налягане и за диабет. Това са най-известните изподелени ползи от хората, които го пият в България. Аз имам киселинина на стомаха. Това нещо може ли да им помогне? Да, може, тъй като продукт е алкален и всъщност той неутрализира тази киселинност в стомаха. На практика, когато тялото поддържа по-висока киселинност, това е предпоставка за възникване на заболявания. Също така на тази основа са подагра, шипове и ред други заболявания съвременни. Добре, това дето ми го подари сега, това става ли за киселинността? Става, да. Значи мога да го пия това нещо? Това в момента е най-новия продукт. Той се нарича Zero, тъй като предишният продукт съдържа малко, има малко сладичък вкус, който идва от билката Невен, докато тук няма абсолютно нищо сладко и в този смисъл е много подходящ за хора, които са с диабет. А защо Невен? В смисъл такъв, че не можеш ли само да се излекат от маслината там каквото има и да не се слага Невен? Знам, че Невена в българската козметика го слагат, нали, особено в детската козметика, нали, защото е много полезен. Да. Невена има силни противовъзпалителни свойства и той е така добре познат в нашата народна медицина. Точно така, да, това е така. Да. Когато Ливио Пезле работи върху този продукт, когато прави своите научни изследвания, той и неговото семейство са хората, които го опитват ден след ден. И да, то няма как по друг начин да го... И в началото семейството реагира остро, тъй като маслиновите листа са горчиви. Горчиво. Тръпчив вкус имат.
Ние съвременните хора сме отвикнали от този горчив вкус. Ако се замислим, нямаме нищо горчиво на трапезата. А именно горчивите съставки чистят черния дроб. И към ползите ще добавя това, че продукта чисти много добре черния дроб. При стеатоза, при омазняване действа много добре. Та връщам се, нали, на въпроса. Ливио Пезле дава на своето семейство да опита извлека от маслинови листа. Всички реагират много остро и казват, това просто не го прави, никой няма да го пие. Твърде е горчиво. И така, нали, просто реагират много бурно. И тогава на него му идва идеята да опита комбинация с билката Невен, която си има леко сладичък вкус. Да. И по този начин успява да балансира вкуса и да постигне един много приятен вкус. Напитката е под формата на студен чай, няма нищо мазно в нея, така че една доза, която ние си вземаме 70 мл на ден, фактически има 28 калории. Тоест, тя е подходяща като напитка и за хора, които пазят някаква диета. Да, то няма някакво знак. Да речем също хора, които задържат вода, продукта много добре помага тази излишната вода да се освободи тялото от нея. И като цяло първо започва действието му от стомаха, изчиства добре стомаха, с което цялата имунна система е стимулирана отново да работи както трябва. Около 70% от имунната ни система, от тия клетки, които ни защитават, са разположени именно в стомаха. Когато се прочисти стомаха, тялото си възвръща баланса. Добре, ма на гладно ли трябва да го пиеш това? Да, най-добре е сутрин на гладно. Даже бих казала между 4 и 5 сутринта, който така има нагласата да следва някакви правила, тъй като тогава се чисти черния дроб най-активно. Това е най-доброто време. Ако, да речем, човек става през нощта до туалетна, много често, може да си нагласи от вечерта една чашка и да си вземе между 4 и 5 часа и сутринта, като е станал вече, да е готов за кафето. Напитката не се смесва, между другото, с кафе и с червено вино. Не трябва? Не трябва. Защо? Една от съставките е рутин. Рутин вкарва много кислород в кръвта, откъдето идва и този ефект човек да се чувства много енергизиран, да има бодрост, да не му се спи през деня. Това и за това помага? Да. И за това. Сега се пи на начин на почивка. Да. В кафето има кофеин, също силен антиоксидант, просто се неутрализират. Затова препоръката е да има между едната и другата напитка поне един час. Да. И аналогично в червеното вино има танин, което също е силен антиоксидант. Да. Няма реакция, но просто се неутрализира. Обезмисля се. Добре. Колко пъти на ден, примерно, трябва да вземем? Само сутринта ли? Това е хубавото, че продукта се приема само еднократно, веднъж, най-добре е сутринта. Ако човек му е трудно сутринта да си го взема, може и след кафето, 2 часа след кафето, когато му е удобно, може да си го нагоди към своя ритъм. Аз казвам, кое е най-доброто време. Но се взема еднократно. Това е достатъчно. И в този смисъл аз намерих за себе си една добра алтернатива да се грижа добре за своето здраве, защото лесно се го вмъквам в ежедневието. По принцип не съм човек, който може да спазва някакъв режим. Диети, да. И всеки ден ми е различен. Да. За диети дума не може да става. Диетите изискват да имаш режим от сутрин до вечер. А когато човек много пътува и ежедневието му е така пъстро, е трудно да пазиш диети. И този продукт много ми помогна, защото аз си реших много здравословни проблеми. Ще ми кажеш какви здравословни проблеми си си решила, но след като направим една кратка пауза. Добре. С консултанта Даниела Николова си говорим за тайната на маслините и как в листата на маслините има лекарство за много болести. Какви здравни проблеми ти си реши, след като започна да използваш този продукт? Всъщност ме провокира моя приятелка, която живее в Италия. Тя ми разказа за този продукт и аз нея бях виждала една година. Видях, че доста е отслабнала, изглежда чудесно, така външно,
състоянието на кожа, коса, всичко изглеждаше много добре. И това ме провокира да я попитам какво е направила през изминалата година. Тя ми разказа за продукта и аз като чух в първи момент за отслабване, веднага, като всяка жена, реагирах, че съм намерила, нали, панацеята. На практика продукта не е продукт за отслабване, но е, ако да речем, тялото задържа вода, просто помага тази излишна вода да се изпомпи. И това се е случвало по това време и с моето тяло. 8 кг свалих за 2 месеца, естествено, без никаква диета. Само като го пиеш, да. Само като... То просто регулира целия метаболизъм на тялото. Сега всичките жени ще почнат сега, дай ти телефони, откъде да го купим и какво да го направим. Не, аз подчертавам, че не е продукт за отслабване. Това би било некоректно да го съобщя по този начин. Говорим за хора, които задържат вода. Аз знам, че е така и за това се шегувам, защото обикновено... ти знаеш ли, че има лекарства, дето лекарства отиват хората и ги купуват и ги пият, без да имат никаква нужда от това. Да, само знам. И само, защото има ефект на отслабване. Има сега такова модерно, дето то е за диабетици по принцип, но си го ползват за отслабване. За отслабване. Сега, нали, това нещо, това е нещо е с определена вреда. Да. Докато тук вреда няма. Няма. Маслиновото дърво е уникално с това, че то има над 260 полезни съставки за нашето тяло. Няма нито една, която да е вредна, няма нито една с противопоказания или с предозиране. Не може да го предозираш. Не може. Аз, например, в началото пиех по 2-3 пъти на ден напитката, просто така самото ми тяло подсказваше, че иска повече. И в последствие всичко се регулира. В днешно време си вземам една доза само. Освен 8 кг, какво друго се случи с твоето тяло? Ами хормонални проблеми, които настъпват след менопаузата при жените. Да. Ти много млада изглеждаш. Как ми говориш? 30 години, менопауза, такива неща. Аз съм на 54. Но... така че говоря съвсем реални неща. Имах пристъпи на мигрена, доста остри. Това нещо изчезна постепенно. За колко време долу? Може би след около година. В днешно време мога да кажа, че веднъж два пъти в годината ми се случва да ме боли глава. И то обикновено е при такива силни промени на времето. А при това не можеш ли да изликуваш с нещо тая мигрена? Опитвала съм с какво ли не. Колко години? 20 и няколко. 20 и няколко години това е имаш мъжение. Мигрена. Да. Това и почваш да го пиеш това нещо и след една година изчезва. Казвам го отговорно. Аз буквално съм се измъчвала. Имало е седмици, по 3-4 дни да не мога да стана от леглото от главоболие. Много тежки такива пристъпи на мигрена. В днешно време, нали, не смея чак да се похваля. Да, но който не е страдал от това, просто не знае за какво става дума. Това е ужасно мъчение. Да, предполагам. То е нормално. Съвсем леко да заболи главата и ставаш неработоспособен. То това нещо ти пречи на бизнес, на всичко. Човек буквално не може да мисли. И ти какво с лекарства не може? С лекари не може? Изследвания такива? Пила съм лекарства всякакви. Нали... известно време дори изследвах някакъв режим на хранене. Нищо от това не ми помогна. Докато с това нещо? Да. Аз смятам, че до голяма степен този ефект се дължи на факта, че тук има много полезни съставки за тялото. От нашата храна, която приемаме, ние всъщност нямаме много висока хранителна стойност в храната. Да. Храната ни е все по-манипулирана. Това е факт. И тялото ни просто изпитва нужда от някакви съставки, които не може да си набави чрез храната. Това е причината, според мен, в днешно време да има все повече и повече хранителни добавки. Само в България са регистрирани повече от 5000. Тоест, хората инстинктивно усещат, че трябва да добавят нещо към храната. Аз знам, че в България режима за хранителни добавки да се регистрира е много тежък. Много сложен. Фирмата се е погрижила за това. Тя си е направила регистрацията. Това... Да, да.
Ето, нали сме, европейска фирма, то са Европейски да, съюз, да. Нали, в Европейския съюз. Има си одобрения, сертификати, не само за европейския пазар, има за Съединените щати, за Русия. Той как му е хрумнал на той италянец точно това? Той някакъв здравословен проблем ли е имал? Или защо? Ами, и бизнес ли е търсил да... Какво е търсил да направи? Той споделя една своя история, че при едно свое посещение на остров Кипър, сина му по това време работи там и той отива да го посети. Запознава се с кипърски лекар, който му разказва, че той, неговия баща и дядо, също лекари на острова, от години са лекували хората с различни отвари, приготвени от маслинови листа. Варят ги? Да. По това време Ливио вече е пенсионер и това предизвиква неговото любопитство. Запознава се, нали, в детайли за какво става дума, вижда колко е здравословна тази напитка, колко е полезна. Той опитва различни тинктури и му хрумва идеята, че би искал да създаде продукт, който лесно да стига до всяка трапеза, до всеки дом. Човек да си го има просто в хладилника, да си го пива и да има всички тия здравословни ползи. Да. И работил е, нали, това споменах вече, 12 години с много университети в Италия, докато стигне до този продукт. И всъщност уникалното и патента на продукта се състои в това, че той успява да извлече антиоксиданти от маслиновите листа, т.е. най-полезните молекули, и да ги запази в витална форма. Нещо, което не е успявал нито един човек досега. Тъй като антиоксидантите, ние сме учили за тях, чели сме, но например от прясна суровина, от плодове, от зеленчуци, току-що откъснати, антиоксидантите преди да се разпаднат имат около 15-20 минути. Да. След което те просто се разпадат. Особено ако е от топлината, от някаква обработка, веднага изчезват. Т.е. храната вече няма същата полезна стойност. А колко хора могат да отидат да си откъснат плодове от дървото и да си хапнат веднага или от градината, това вече стана лукс. Да, да. И мечтата на Ливио е била всъщност напитката с всички нейни здравословни ползи да бъде като един прясно изцеден фреш, който човек си го има в хладилника, пива си го, има всички ползи от продукта. Тото е всъщност... Да, това е всъщност на... патента. Да. Аз в един свой личен разговор с него го попитах: Ливио, как успя, как ти хрумна? И той така само посочи нагоре. Много често го прави това нещо. Да. На въпроса как, откъде, какво, да. Само да. Поглеждам нагоре то, и нищо каза. Повече. Да. Това е негово вдъхновение, получено след много дълъг труд. Ама да, аз съм се чудил как е, примерно, българите сме открили нивалина. Mm-hmm. Как е възможно да в едно кукиченце да ти дойде на акъла, че може да има нещо, което да помага за паралич. Ма ти го гледаш, то е едно нищо. Уникално откритие също. Нали как? Да. Уникално. Ако не ти дойде отгоре това, няма как да на тебе да ти дойде, да почнеш да едеш кукичета. Някои от най-добрите неща са най-прости и най-трудно се стига до тях. Абсолютно. Ние хората обичаме да усложняваме нещата. Всъщност най-простите неща са решението. Съгласен съм. Съгласен съм абсолютно с теб. Добре, ако аз ям много маслини, няма ли да има този ефект? В листата на маслината, както и в плода, има една уникална молекула, нарича се олеорупеин, която е открита от учените 1962 година. И тогава всъщност в научните среди се появява много голяма надежда, че те са открили средство, което да лекува рака. Олеорупеина, тогава го пробват върху мишки в лабораторни условия. Оказва се, че стопява туморни образования. Започват да правят много интензивни изследвания, получават огромно финансиране учените и в Европа, и в Съединените щати. Но след няколко години всички тия опити се разпадат, защото на практика те не могат да създадат таблетка олеорупеин, която да има същите живи свойства, като в естествената суровина. Трябва да изям един камион с маслини? Да. В самия плод маслина има олеорупеин, но той е много малко количество. Незначително. Значи съм прав за камион с маслините. Да. Всъщност най-много се съдържа в листата
И това е използвал и Ливио в своя труд и в своята разработка. Ако се замислим, повечето от полезните свойства в билките, които ползваме, са именно в листата. Да, точно. Тук идеята е същата. Въпросът е в това, че той успял да извлече и да успее да ги остави в същото състояние. Да бъдат полезни. Да бъдат полезни. Буквално живи. И сега, когато ние пием една чашка, в случая 70 мл от напитката, това се равнява все едно, че днес сме изпили 2 литра зехтин екстра върджин. А това няма как да стане. Също като етеричните масла. Точно, аз понеже много съм се запаял по това. Една капчица мента е 28 чаши чай мента. Кога ще пиеш 28 чаши чай? Да. Или 2 литра зехтин? Невъзможно. Да. Да. Това всъщност на него му е най-значимият принос. Да. Защото те хората добре открили го, ама какво като са го открили? То означава ли това сега, че е антикарцерогенно? Сега ние не можем да говорим, нали, за това. Аз по-скоро... По такъв начин, да, не да се можем. Каже. Има, не. Ако имате рак, пийте и се оправите. Няма как да се каже такова. Сега ние не сме хора шарлатани да разказваме такива неща. Аз бих препоръчала хората в България да се погрижат за профилактика на своето здраве. Преди да се разболее да го пие. Дали ще е с този продукт, дали ще е с друг. Има много компании, всеки се надпреварва да препоръчва добри неща. Имаме избор. Въпросът е в профилактиката. Ние нямаме много култура в профилактиката. Традиции нямаме въобще, според мен. Изобщо нямаме. Съжалявам да го кажа, но е така. А откъде е дошло това? Защо, примерно, ни китайци го имат това и ние японци го имат, а ние го нямаме? Те имат къде в нашата култура? Хилядолетни традиции в създаването. Ма ние имаме наша медицина. Българите си имаме наша българска медицина. Кога е изчезнало това? За социализма ли? Предполагам, защото тогава, нали, се е наблягало повече на това здравеопазване, което е в болниците, лекарската професия е издигната на пиедестал. И така и трябва да бъде. Аз смятам, че в днешно време трябва да си помагат двата вида медицина. Трябва да работят заедно. Не може само с едното, не може и само с другото. Хората инстинктивно усещат, че им липсва нещо в тялата, все повече и повече, добавят си го с натурални съставки, но когато възникне вече сериозен здравословен проблем, болницата е мястото, лекарите са хората. Да, ти казваш, лекарите са издигнати на пиедестал, обаче пък и толкова негативи, колкото към лекарите се сипят, нали? Мисля, че в този период са загубени доста от нашите рецепти и традиции. Българската народна медицина, ето виждате, сега се преиздават книги с рецепти на Петър Димков, на други народни лечители, и аз приветствам тази идея. Но ако нещата са вече твърде сериозни, смятам, че човек трябва да се обърне към лекар. И слава Богу, че има невероятни лекари. Аз само преди няколко дни, нали, бях с такива, защото присъствах на раждането на моята дъщеричка, втора дъщеричка. Честито в ефир. И те просто акушерите, нали, акушерката, тя Олга Докат се казва, и доктор Паликов, те оставиха жена ми сама да се роди. Естествено. Да. Не е необходимо да правят кой знае как, както са раждали хората едно време. Да, ако има някакъв проблем, те са там, веднага ще реагират. През цялото време следяха процеса. Мериха пулса на бебето под водата и така нататък. Но с такова хладнокръвие, с такова спокойствие и с толкова ненамеса от тяхна страна да стане всичко естествено. Тоест има и в лекарите вече едно възвръщане към истинските начини на раждане, на лекуване, на каквото и да е, не само с химикали, та инжекция ти би ми, она инжекция, нали така? Аз в своята работа често се срещам и с лекари, заболекари, виждам колко са отворени и те към всичко ново, алтернативно, те самите приемат, и това съчетание на тази народна медицина с универсалната, която ползваме. С науката. С науката вече, за мен е много важно. Науката не трябва да се отрича в никакъв случай. И да работят ръка за ръка е смисъла.
защото понякога срещаме хора, които казват, аз болница няма да ми стъпи крака, а само с някакви там народни неща. Да, лекарите са бялата мафия, буклуци, не знае, такива работи почват да говорят. Това не го приемам, това не е честно спрямо и аз съм на същото лекарите. Все пак те са учили толкова много години, за да ни помагат и наистина когато... Благодарение на тях сме дошли на бял свят, благодарение на тях сме живи. Естествено. И защо трябва да отричаме нещо за сметка на друго? Не е необходимо. Крайно време всичко да върви ръка за ръка. Добре, ще питам за някои фрапиращи случаи, които си имала в твоето, в твоята 5 годишна практика, нали? Но преди това ще направим една кратка пауза. Добре. С консултанта Даниела Николова си говорим за тайната на маслината и приложението в нашия живот. Добре, след като са го ползвали този продукт, имаш ли обратни отзиви от твои хора, които са го взели от теб, нали? И след това да са се решили някакви проблеми? Някакви такива фрапиращи случаи? Да, имам доста... Най-фрапиращия случай беше с една жена по това време на около 73 години. Това беше преди около 4 години, си спомням. Тя беше с диабет и с 23 единици захар на инжекции 3 пъти на ден. И всъщност с продукта успя да си смъкне показателите до 11. Ние винаги обясняваме на хората да си вземат таблетките, всичко каквото си вземат като лекарства, но да е с замерване, ако се налага, да си намалят дозите. Да. Но трябва да е с замерване, с консултация с лекара. Да. Винаги съветваме да споделят със своя лекуващ лекар какво приемат, какво съдържа. Понякога лекара ми се обажда, за да попита какво точно е това. И аз много се радвам, защото наистина все повече лекари и заболекари България са отворени към този продукт. И... А заболекари? Защо заболекари? Помага ли за зъбите нещо? Ами, една от колежките, с която работим, тя от Велико Търново, тя работи в тия среди, има си бизнес, свързан с заболекарските кабинети, просто доставя им различни стоки. И понеже тя често е канена на различни събития, организирани от Заболекарския съюз, там представяме този продукт и има много така голям интерес от страна на заболекарите. Те си го вземат за себе си, разбира се, не за продажба или за нещо друго. Но в момента, в който кажеш, че има рутин, те разбират за какво става дума. Рутин? Да. Рутин е съставка, която по спешност се слага на хора, които имат алергичен пристъп, например. Когато защото има тази съставка от маслиновите листа? Да, има си от маслиновите листа и ето забравих да спомена, че например хора, които страдат от различни алергии, астма, също изпитват доста голямо облекчение, като приемат продукта. Това е благодарение на рутин. И също тази жизненост, енергия идва от рутина. Виж, сега си мисля, аз така като си говорим, мисля, че маслиновите клонки още в древността, така нали, ги слагат по главите им, по това, имало е някакво страхотно уважение към това дърво. По всяка вероятност и древните хора са знаели, че маслината нали, съдържа такива, гледай какви неща. Маслините са били облагородени за първи път, поне така сочат сведенията от финикийците. И всъщност те със своите кораби разнасят маслиновите дървета по цялото Средиземноморие. И в Гърция, например, по това време те виждат ползата от отглеждането на това дърво, тъй като то започва да им носи и приходи, нали? Започва да произвежда плодове, масло и така нататък, листата. Вече се гледа като средство за търгуване. В древна Елада е било забранено да се унищожи маслиново дърво. Наказвало се това престъпление със смърт. До такава степен се е ценяло маслиновото дърво. И след това вече по цялото Средиземноморие се разнася, облагородява се. Трудно е в днешно време да се намери дива маслина. Няма. Да. Всичко е облагородено. Отглежда се и се използва. И това е всъщност дървото на живота.
Ти ме казваш за Древна Елада, аз ще кажа съвременна Гърция. Преди няколко години история, малко така хем да се позабавляваме, нали? Мой приятел купува огромно парче земя, един полуостров на остров Тасос, за да строи български комплекс. Собственичката, една бабичка, нали, отива, разбират се там за някаква сума от порядъка, да речем 3 милиона евро, той дава 1 милион и половина евро предварително, нали, другите в момента на сделката, нали, да. И отиват на нотариуса, така, нотариуса чете документите, да, тази земя, така, тук 1 милион и половина евро капаро, другите, да, сега ще се преведат, окей, добре, всичко е ясно, страните съгласни ли са, да, добре, а какво правим с дърветата? С кои дървета? Ами с маслиновите дървета, които са вътре в имота. Ами че какво да правим? Нали, те, аз си го купувам със земята. Не, няма такова нещо. Вие купувате земята. Да. Дърветата са си дървета. Така е. Ако искате и дърветата да купувате, това е вече съвсем друга сделка. Това сделка. Са други милиони. Майко мило, това е продадариуса. Ами това е така. И го поизнудиха, бая беше, човека се беше хванал за главата и тая баба каза там за маслините към 1 милион евро или някакви такива. Нали, просто беше нещо. Убедена съм, че си е струвало, тъй като маслиновото дърво бавно расте. Между другото има и в момента... Ама той ще строи комплекс на него, не му трябва дървета, нали? Ами... Той трябва да ги махне тия дървета оттам, нали? Той трябва да... Това ще е много жалко. То расте бавно. Да, но... 100 годишно дърво, предполагам всички са виждали как изглежда с ето такъв дънер. Има и в момента маслинови дървета на повече от 3000 години. Тоест само по себе с това как дърво... Как го изчисляват, че на 3000? Ами има си начини, да. Оказва се, че една от съставките на маслината го предпазва от всякакъв вид вредители. И тая съставка работи добре и за нас. Това е олейнова киселина, която всъщност е естествена преграда за вируси, бактерии, паразити. И приемайки и този продукт, това всъщност прочиства нашето тяло и от паразити. Гледай какво нещо. Аз съм чул, че ние българите не насаждаме маслини не защото нямаме климат за това, защото има части на България, където има климат за това. Петрич, примерно. Нали? Той е седно си в Гърция. Южна България вече, да. По море. А защото много бавно ставало това. Няма кой да го търпи, да го чака 20 години да дава първи плод, нали? Или нещо от този род. Макар, че то май и със ореха е така. Ами, според мен не е точно така. Не, аз съм в кръгата на... Да. В кръга на шегата. Ние обичаме всичко да ни е по-бързо. Да. Понякога и хората, като си взема този продукт, ме питат, добре, значи колко бутилки да изпият, за да ми се оправи? Да, бързичко да стане. Аз няма как да дам такъв отговор. Това е индивидуален опит на всеки. Но относно дърветата, аз съм си засадила тук от 2-3 години, вече дават плод. Къде си ги? Ти си в Русе? В Русе, да. В околностите на Русе. Маслини в Русе? Да. И в момента са оттрупани с плод. Нашия климат... Чакай. За колко години? Ами... Ти го засаждаш дърматова фиданка ли вземаш? Аз съм си ги купила от дръвчета от един разсадник в Пловдив. Така. Отглеждах си ги в сакси, може би 7-8 години. И сега започнаха да дават плод. Миналата година ги сложих в земята. Чакай, ти от 5 години се занимаваш с това. Да. От 7-8 години си гледаш маслинки. Значи ти предварител... Нещо съм предусещала все едно, защото ми така винаги ме е привличало маслиновото дърво. Да. И виж какво се оказва, че в един момент го превръщаш. Да, даже съм ми разказвала и на свои приятели, преди да се запозная с този продукт, просто имах такъв един повтарящ се сън, как се разхождам сред маслинови дървета. Сериозно? Да, и съм си... Еми, той е пак отгоре, като италянец, където нали, гледал нагоре и ти ще гледаш. В момента, в който нали, моята приятелка ми разказа за продукта, нали, и аз се попитах от какво е направено, и тя казва от маслинови листа, и аз просто подскочих и казах, това е. Знаех, че това. Та да се върнем на дърветата. 7 години ги гледаш в саксийка. Да, сложи ги в земята. Миналата колко есен. Колко е голяма тази саксия? Те за 7 години колко големи станаха? И такива, големи, керамични. А дървото колко такова... голямо? Стебло. 2 метра дърво. Метър и половина, да. Метър и половина, да.
И сега са отрупани с маслини. Ама ти извади ли ги от саксиите вече? Да. И ги засади в земята? Да. Предизвикателството е в големите горещини. Просто трябва да се пулверизира, за да не пада плода. Нашия климат доста се промени. Ние вече нямаме зими. Дори в Руса, където обикновено имаме метър и половина сняг. Дуна замръзва, да, върви Левски. Това не сме го виждали от няколко години. Много е топло, няма дъжд, няма сняг, няма нищо през зимата. Много е сух даже климата. И можем да гледаме маслини вече. Това е алтернативна печалба. Това, да, е нещо, което, което е хубаво. И сега колко са ти големи дръвчетата? Около 2 метра някъде. На колко години са на практика? Ми, според мен са на около 12. И дават плод? Да, дават. Можеш от този плод да си едеш маслин, да си ги, да, да си отрупани ги правиш. А хубави ли са като качество? Еми, сега ще видим. Трябва да озреят първо. Аз за първа година до тук съм ги отгледала, защото предните години имаха, завързваха плода, но падаше. И тая година се сетих, че просто трябва да пулверизирам непрекъснато, за да има влажност в въздуха. Това им пречи. Уважаеми зрители, вече може да се садите маслини във вашата градина. Така че не се притесняйте от това, че не сме в Гърция. Тия системи, които хората използват за охлаждане, да, с водната, така, да, мъгла, могат да се използват за маслините. Много интересно това. Добре, този случай, нали, който е с диабета, някакъв друг случай да разкажеш за други хора? Да, с диабет специално, просто нивата на захарта влизат в норми. Няма значение, има и диабет, при който захарта е твърде ниска. И всъщност хората са в доста голяма опасност, защото могат просто да припаднат на улицата. Обикновено те си носят нещо сладичко, да, в чантата. Да. Продукта не е за намаляване на кръвната захар или на кръвното. То е за регулиране на всички естествени процеси, които протичат в тялото. Става. Аз имам един приятел, който има боен на терапия студио. Той казва, да, ние връщаме заводските настройки, точно, на организма. Този продукт е за това. Това такова, да, нещо прави. Той не е продукт нито за черен дроб, нито е за стомах, нито всичко е за сърце. Всичко се оправя от само себе, да, си след това. Това е продукт за прочистване на тялото на клетъчно ниво. Да. И когато направим това прочистване, тялото си взема контрола обратно. Сега много е модерно, хората правят гладувания, пречиствания. За мен... Сега аз не искам да се произнасям, но за мен това е стрес за тялото. Аз днеска съм само на плодове. Само това правя. Окей. Нали, всеки се усеща как. За мен това е стрес. Според който... теб това е по-добро, вместо да прави подобно. По-добре нещо. Човек да се храни нормално, както обича да се храни. Това да му е един помощник. Между другото, когато се регулира метаболизма, това регулира и чувството за глад. Тъй като ние получаваме всичко необходимо като съставки за тялото. Ако сте забелязали, в съвременната храна, понеже няма много хранителни вещества, в момента, в който се нахраним, след половин час се чувстваме гладни, да, и обикновено търсим нещо сладичко да ни даде енергия. Mm-hmm. Тоест, храната не ни е дала енергия, а ние затова се храним, да получим енергия. И когато един такъв продукт, дали ще е този, дали ще е друг продукт, когато ти даде истински хранителни вещества, не се чувстваш толкова гладен. Отпада това да ядеш непрекъснато нещо. Да не говорим, че повечето ни храни съдържат сол, захар. Няма храна, опаковка, на която да не пише отзад, съдържа сол, захар. Горчиво, нямаме нищо вече. И киселичко така, зимата. Да. Това е. Сол и захар. Навсякъде. Тук няма никакви добавки, не, никакви консерванти, никакви, не, такива вредни химикали, 100% които... 100% натурален продукт. Малко за стабилизатор е използван лимонов сок. Това е. Да. Сега аз като млад татко да те питам, бебите могат ли да го приемат могат, това нещо? Да. Моя внук започна да го приема, когато беше на 6 месеца. Аз, да, тогава се запознах с този продукт. До ден днешен си го приема. Знае го като сокчето на баба. Да. Да, и той сам се усеща колко. Той даже пие доза за възрастни. Не, дали може да помага за колики? Мен това, да, ме интересува, защото бебето... 6 сега... месеца е едно, 6 седмици е друго, 6 дена е трето.
Да. Значи, когато казваме 70 мл е дозата, това е за човек, който тежи между 60 до 80 кг. Или да. Повече. Когато е по-малко или когато е малко дете, се взема по милилитър на килограм. Тоест, ако бебенцето е 3 кг в момента, долу-горе. Как бе, аз го родих ли 4 го родих? 4, добре. Какви 3 килограма? Значи 4 милилитра. 4 грамчета? Да. Съвсем малко. Да. Някаква мъничка пипетка може да се измери. Що това е достатъчно. Ще почнат коликите. Нали? Ще започнат, да. Да. Ще му помага със сигурност. Ще му помага. Да. Приемат го и бремени, бебета, няма ограничения. Домашни любимци също. Стига, бе. Да, кучета, котки много го харесват също. Да. А те инстинктивно? Инстинктивно, да. Компанията има приготвени продукти за кучета и котки, но нали, те могат да пият и наши. Добре, не е ли скъпо това нещо, за да го даваме на кучето да го пие? Ами, в днешно време хората се гледат домашните любимци като член на семейството. А скъпо ли е това нещо? Може ли, понеже ние не можем да правим реклама на продукти в продаването така директно, не мога да казвам и цени, но долу-горе може ли един човек да си го позволи с нормална заплата, да не говорим с пенсия? Аз смятам, че може. В Русе, например, аз познавам 4 жени, пенсионерки, учителки, които просто си събраха сили 4-те заедно. Поръчаха се един голям пакет, за да им е най-евтино и си да. Го вземат до ден днешен. Въпрос на организация, въпрос е това да човек да си даде сметка, кое му е ценно. Добре, ама те сега като ни гледат, сега те ще, хората ще искат да по някакъв начин да го поръчат, нали? А по какъв начин всъщност се здобиваш с него? На теб ли трябва да се обадят? На някакви сега, други консултанти? Ние сме консултанти, ние си го пием този продукт и си го поръчваме директно от Италия. В онлайн пространството мои колеги, както и аз, сме си направили сайтове, странички, на които даваме информация на български за този продукт. Да. Те не са места, където да го поръчваш, да плащаш и така нататък, да. Но има телефони, така че за консултация или как да се го поръчат, могат да се ама обръщат. Ама какво трябва да напишат, че да... All-life. All-life? All-life, да. All-life и... Достатъчно е, да. Иначе и аз и имам моя страница. Като напишеш Даниела да. Николова All-life? Да. И излиза. Мисля, че в Google се появява. Да. И може хората да се свържат да. С теб. Добре, ние ще измислим и някакви други начини да го популяризираме в нашата телевизия. Ами, продукта, да, за мен се заслужава да го популяризираме, защото моето наблюдение е, че хората в България стават все по-болни. Съжалявам да го кажа. Ама не само в България, в целия свят да, стават все по-болни. Това се дължи на начина ни на хранене. Говорихме вече за това. Нали, някои хора, например, стават вегетарианци, вегани, но тази продукция също се обработва с доста химикали. На практика човек няма как да избяга на пустинен остров и да се храни с храна от рая. Няма да. Такава. Но антиоксидантите действат... средството, което неутрализира свободните радикали от лошата храна. Тоест, трябва да се намери средство да неутрализира вредния ефект и да ти дава истински хранителни вещества. Аз лично така го виждам за себе си като решение. Не знам какво друго. Изтечене времето. Нещо да кажем в заключение на нашите зрители. Нещо, което искаш да кажеш, което не съм те питал или просто искаш да им пожелаеш нещо. Ами ние си имаме един слоган и то е избирай доброто здраве всеки ден. Нали? Да. Скъпи приятели, избирайте доброто здраве всеки ден, ама не като се разболейте, а преди това, защото ако не се грижим за здравето си докато сме здрави, много е трудно да се грижим за него като сме болни, а пък е и много по-скъпо. Така че, мисля, че днешното предаване може би по някакъв начин ви е помогнало с информация и се надявам тази информация да използвате по най-добрия начин, за да бъдете здрави, успешни и щастливи. Довиждане и до нови срещи. Благодаря.